Ех, Радев, Радев, ти какъв троянски кон излезе? С кво ти натъпкаха вътрешността, човече? Ти ква скрита лимонка излезна? Пилат Понтийски ли да ти каже, че си? Малко ще ти бъде. Да набуташ България във военни действия някъде, където изобщо не ни е работата. С кво те купиха, бе? Ей, маймуно, много ми се иска това видео да стигне до тебе. Много ми се иска. Къде са твоите деца? В България ли са? В Безмед ли са? Къде са? Нещастник мръсен. Думи нямам. Някой трябва да отиде да ти го каже в лицето. Големия политик, големият стратег. Твоето име ще остане в историята като управляващ, който за най-кратко време е изрекал най-много лъжи. Не знам какво да кажа. Ама то ще ти се върне. Ще дойде Видовден. Скоро. Народа като му писна още малко и ще видиш. Жалко, че няма ги тия годините да се върнат така назад. Да се повтори историята с Чаушеско. Всички до стената. Айде.